Другари, здрава криптореволюция, здрава другарчета. Како е денеска и вчера и завчера се утепаме играйки кацайки. Значи, не бе, два дена играме, што зборам ја. Али, брат, ја много се нервирам кога губам, така да не знам колко се слуша таму. Не пцувам, али знам да изедам трици. Тоа е, другари, додека не дојдам у Македонија ќе ја покажам што планирам да составам. Страшна машина, брат, мислам дека таква машина, не знам дали има у Македонија. Пошто, брат, вчера Вагнер дојде, главниот на играта, еден од креаторите на играта, брат, дојде од позади со кундак му утепа. Само што почнав, само што дојав, уште еднаш три пати му утепа, брат. У Counter Strike не постои некој да ме има утепано со нож. Не постои, брат. Али што да направам, брат? Овие имат по 3000-5000 долари тука компјутери. Пишав му, не знам дали ќе каже ков компјутер има. Значи, лид, ќе ви покажем, многу луѓе ми пишаа, леле, брат, многу слаба графиката. Брат, не го гледате видеото и не слушате. Не е слаба графиката. Компјутерот, лаптопот ми е слаб. Значи, најголема грешка во живото, нели, јас сум од секој зборил дека никош во живото нема да купам лаптоп. Никогаш. Али, проблемо. Мобето е дека се селев, нели, од три различни држави, ако купев десктоп, брат, како ќе се селиш, брат, тоа ќе ми зеде на куп пари. И затоа си земав лаптоп, разбирате ли, за да... Ова ми е втор, ако не се лажам, лаптоп. Да, втор лаптоп, гейминг, ама ова е најаки, најпрвиот беше 2000 долари или така нешто, или 3000, не се кеам. Овај од 4000, се вкупно даноци, маноци, 4500 долари ми спадна. Плюс додатна опрема, катастрофа глупчето од Alien. На почетокот беше јако тастатурата и глупчето, али како почнав да геймам, не е таа мој тип на тастатура и не е тоа тип на мој на глупче. Значи, у Македонија ќе составам некои зверски работи за да се играе. И сакав да ви ја прикажам, еве ќе ја прикажам кај Борис. Чекај да видиме, требаше одма да ви го прикажам. Само не знам само да не е ставил страйк да му ударат. Значи, че да име дека беше Борис тука многу вежбал реклами тие работи. Не беше тука. Тука е како гледа стриму. Сега да го зголемам, YouTube може да ќе рече ајде да ударат страйк, чека барем да покажеме. Само многу е слаб. Ништо, треба се подобреш. Че дека... Даниел, слабо. мели ме одебал? На мене вика, гледав му го тоа, он, братче, клече, гледај го, леле, гледај. И тоа е толку маленко, дека ќе Батомиро го утепа. Батомиро, утепаме те, бе, Дека ќе го видиш, брат, гледај го. Значи, за тоа викам, од сите, ако имате од тие различни класи за... Тие што сакате за пуцачи на луѓе, ја ќе давам после натаму и наградите, ама од сите класи по едно човече си купите 3 долари и си имате акции со играта, разбирате ли? Купите си едно брокче од 2-3 долари, имате си го и... Имате влеси за Sage Labs. Слабо, брата, гледај кај него графиката, а кај мене... Треба да се подобреш малце. Леле, Борис, братче. Мале, леле, Борис и Батомиро, има да ме начекам, брат. Само да земам лаптоп, само да земам јак компјутер. Иначе тоа зеленото човече не е довршено. Како би ја раставе? О, Мирче, ај сега, Борис. Батомиро не од позади, бе, Ово ја ли су? Да, гледај. А не, Мирче после тоа и мене му тепа. Батомиро не од позади, бе, Значи, што е финтата? Уште се праве, значи после ќе добие оригиналната боја овој чудо. Иначе јас си ги викам вервирички и мислам до сега дека ги има две различни класи. Една поголема, една има уште помала, брат. И многу е јако направено ово со пушката, после ната може ќе средат со пушката како носе. Многу е брзо, ама има многу брзо се тепа. Мислам дека има помала енергија натаму и уште појако ќе го направат. Многу побрзо ќе се тепа ако успееш да го тепаш. Иначе е многу подвижно, гледај. Што поја компјутер имаш, движи се насекаде низ мапата, гледај. Ова е, сега што го тепа од устур, Джино, многу тешко се движи тоа чудо, ама е тенк, многу тешко да го тепаш, може многу повише куршуми да изеде. Значи играта ќе ја направат многу јака. Али ово е оса, брат, ово е многу, братче, заебано створење. Не знам, овај мислам дека играе со големото, има едно уште помало, ако не се лажам. Гледај колку се брзи, брат.
Брат, това игра е заразна. Во, много си играе, брат. У Македония, ако се прикаже, сега за жал тражи много яки компютъри, я не съм при... Гледай колко е бавен, гледай колко е бавен. Значи фактически колко ги има ги две одовия ги има мали, големия го има, они, воземяните го има и лугито. Значи 5 ги има различни до сега. Мислам лугито и они и устор 6. Ки бидат, 3 ки бидат исто големи со движение. Овај медиум, мислам, овај е они. Овај е они, мад лугито и устор робото, јас ще го играам. Трите ки бидат исто се. Овие двете се заебаните ки бидат различна енергија, мислам и щит. И големиот, мислам, ки биде. Значи колко изпадава? 6. Значи 6 работи ки може да бирате различни. Со кој да играете, а има и женски карактер, ама добро, таа е иста какво. Женски ки има карактер од луѓето, од вонземјаните и од роботите. Значи, доста интересно е, еве тука чекај. Борис, брат и Слава, не иднашка не ме. Брат, гледай, 19 сабскрайбери, брат. Ки си изедете ли, бе, брат, че ти от групата е постираво? Ки си изедете ли сабскрайб, ако отидете, лайк, ако отидете? 24 вю, 3 лайка. Брат, да не си, ами американците, да не си свиги играта, а веќе стават лайк, брат, че и коментарки пишат поддршка. Македончето, идете кај српските канали, брат. Тамо кај бака прасе, урлайте, ки ви даде телефон утре савајле, брат. Братче, гледай графиката, брат. Да не му ударат страйк, па и да му ударат страйк, шо е работа. Денеска рандом видео. Битно е да се прикаже. Гледай уволата, брат. Уволата, братче, не се гледа. Ама мислам, Борис ти треба още поека графчика карчика. Малко забележав на некои моменти сецка. До душа, то обие студиото си траже. Ама трябва да направиш един флип со Дал Полис и да си купиш графичка от Трибона, брат. Това графичка е слава. Мислам, слаба е и да се стрима и се. Уживо, ако се пуштиш, мислам дека уште толку ќе се заколево. Али е много поек од мене. Гледай, графиката, браво, покажа. Не знам дали играе се на хай. Ама, брат. И уште ќе замисли си, ќе ги надоградуват работите. Гледай оружието како се гледа, брат. Сонцето како се гледа, сенките како се гледат. Ама, мен дека сум ја туку играта. Ето тај дебелиот колко е тежок, му газо и да лита. Другари, кој сака да го гледа? Еве. Ке го гледате, идете, братче, на Клипер, значи наш такво е. Кај него ќе се стримат, Батомиро, не знам дали ќе стрима, кај него ќе се покажува, брат, уклучете се, истражете, видете, брат, шо е работата, брат. Какви геймери сте играете, Counter-Strike играете, тия игри, Dota, Moti, World of Warcraft, шо ви да? Нищо, брат, не ви да, само си огубите времето. Почнете да играете какви работи, днеска имаше за 15 000 ки се надпреваруваме, имаше играеме, градеме по Any Experience, ки има овакво. Ки има за тиките, ки видите на 2 август, ки има извлекување. 485 Experience и си ги отключува. Ки видиме шо ки биде, ки биде интересно. Другари, тоа е, ставете лайк, subscribe и коментар. Тие барем ще имате 2 грама мозък, ще не сте дигитално неписмени и себични, брат, створения. Утре ки ви се върне у живото. Другари, рандом е на бразина да направим видео, пошо, брат, цял ден пред компютъра, доста беше 2 дена. Одам на плажата, малко да фана боя, иначе гледай. Брат, сонцето не е како Македония. Не, Македония те пражи одма, тука постепено факен боя. Другари, от тия работи ще ги кажав, имате, гледайте, за 7 дена, кой беа? Че не ми се случило, кой беа? Хедера, вие скоро 7% паднано. Перфекция. Ондо 13% скоро, брат. Браќа. Перфекция, брат. Алгоран 11% скоро. Перфекция, за да си допълнувате. Значи не е тамо тия ще направи видеото и лядо и от 10 000 долари. Другари, крипто пагя, трябва да имате кафето. Мелено кафе, кой има дома? Нема да купувате више. 3 месеца да не купувате мелено кафе, да не купувате шикер, другари, изфърлете ги тия работи, изфърлете чоколада от дома, сите работи. Ако един вика, брат, няма пари, окей, имаш ли мелено кафе? Вика за 3 месеца, за toho правя мобето. За 3 месеца имам мелено кафе. Значи, ако имаш мелено кафе за 3 месеци, шо имаш, братче, за 3 месеци? Шо? Викам шикер.
Ей, да, викам, по колко лъжи си ставаш, ми вика по 3. И има сериозно, моя комшия Тайсон ставаше по 3. Моя комшия Егеецо Мариан ставаше по 10 лъжици кафе. Сите го, по 10 лъжици шекер. Сите го мразя, братче, да дойде на кафе, брат. Защо, брат, шекера беше много скъп по наше време. Югославия ги ми казва, каква е Югославия, брат? Не съм я толкова стар. Я малко съм закачил от Югославия, 84-то. Не се ни секявам на Югославия. Що сега до моредодуш, секявам се на дека татко ми Бог да опрости нон-стоп донасеше кебапи, плескавици, скара нон-стоп донасеше от кафаната и ние сме си виши легнали, он тети го 12 сада, той вика, айде станувайте, вика, правиме барбекю македонското, брат, стануваме тука, ядеме. Печени пиперки, подпечено лепче, сиренце, чуда. Лиги ми потушея. Бог да опрости татко ми, али, брат, мислям дека днеска си се бореме на кафана да идеме, брат, татко ми нон-стоп донасеше, брат, дома. Ке яде, ке иде у кафана, ке ударе неко чаша, немаше лошо пиянство, всеко му чест. Знаеше да ме изнервира, але братче, скара се ядеше на голема, брат. Скара, колко скара имам изедено. И тази скара и днес това е много голема разлика. Тук у Америка органска скара таква квалитетна коща чудо от пари. А от това време, братче, он декодеше по тия кафанки, братче, тия лугито си отгледува. Огнище кафаната, братче, они си отгледува. Гоце, Бог да опрости, приятело, брат, тая кафана, кога идав, пречекваме како бог, брат. Значи, отпили млеко, брат. Там ядени имаше, брат, мислям дека он си ги отгледуваше прасинята. Имаше ядение, братче, страшно. Когато идвам в Македония, много имам голем мерак да обърнам там кафаните, шо е квалитетно, да пробвам. И пицерия, македонска пица и тука нямат допирна точка, да знаят. Я не знам защо не стават, чекай да не философирам, после кука 30 минути. Другари, улегна му мобето и се събра. Алгоран. Чекай. Кафе, мелено, шекер, колко и да е смешно, после 3 години никой луги разбра, що е сборам. Ко откажа 2 пакли цигари, откажа кафе шема от 3 падна на 1, значи 2 кафеини на ден. Спортска откажа и отнъжка вика, брат, вика, я вика, чудни пари, вика, ми остана. Другар, чудни пари? Вика, леле, брат, и по-добро се усекам. И по-мирно спием, защо? Вика, не ги коцкам парите, вика. И що напри? Купив, вика, кардано, да. Имаш и профит? Имам, братче, Господ здраве ти дай. Ке частевам, кога си дойдеш у Македония. Охрид, Струга, Девар, Тетова, Команова, Приле, Битола. Села какви има, брат. Боже, я тия и мие не може да ги запомням. Сите ще се наприле профит, ще ме викнат, брат, улават у стримо. Ако имат кафана, мафана, промоцията, другари, дужат частевка, той е таквото, ке бидат на видеостримки и направям реклама. Безплатна, ама ако сакат на вебсайто, братче, на вебсайтчето, кой ще планираме с Славчо, най-якио вебсайт да го направим, тук другари си платите. Али, taj ще е частил кафана и ще ме е викнал, брат, и ще ми покаже дека е направил профит от мене, кива някой попуст. Иначе тук цял сектор ке ставаме за реклами. Македонски компании да се форсират. Всекакви кафани, всекакви бизнеси, брат, кафан, че да пина вода. Барбекю ще няма, со водичка, не е барбекю сос, со водичка ке заонадаме. Ке залееме. Един другар, чекай дека беше пишал. Его, брато, шо пишал, чекай, у контекст на ово. Вика, брат, дай бе со ти мија тешки, бе. Леле, шо натиснав. Леле. Ей, тая има такво ли, бе? То мирше да не е, бе. Не, бе, Трайковски. Кой е брато? Стефан Поповски, 205 кг, балкански рекорд категория до 100 кг. What? Ама се не знам дали му пущам немс, да не може да го прикажам. Брато, со шо се занимава, бе? Со бенч прес. Идете кај брато. Ставете му чим за македонци надува. Значи Трайковски. МРЛ. Мортал. Много тежко, брат, че имам ставаме цап. Пръв комшия, що съм го замразил. Брат, аз знам да лупам много яки зелени глупости и укочени. Че, бракета да изставяме. Ковай, криптогейминг, фала криптогейминг. Апостолис, ке не навлечете и на овоа, ке се заразиме со играва, яка игра и нема шо.
Карамалинс, брате, ако си геймер, ово, пробали го, край. Я имам неко души македонци, ще ми пишава, вика, брат, не со нас. Пробале после, от Ислави компютъри имат, викат, брат, сега, вика, тресе ми се, вика, какво да наймем пари за компютър. Викам, брат, да има в пари, стварно да бев направил то, ако не и да в графичките на тия троицата шумея, пишале да ме плукате. Иначе, Яо Кочени, брат, бев един от най-големите организатори да си играе Dota, Counter, WoW. Собирал съм ги, братче, по 10 луги. По 5 на 5 сме играли, Counter-Strike рекордно сме играли, по 15 дори се заглавуваше това. Мисля дека 15 беше. 15 луги, мишам, ако не се лажам, 15 или 20 луги рекордо беше и бевме се заклали, брат. Мислям дека беше 15 на 15 или 10 на 10 беше. Много беше, брат, пред 12 години забрив. Али мислям дека рекордо го дръжам колко беше максимално да се уключа на Counter. Пишете в коментари, не се секявам, мислям дека рекордо го дръжим и ние. Некой има снимано видео, тогава, ама ако има некой да ми ги пратек и ги обява. Иначе най-як организатор на Dota, укочени, най-як организатор на World of Warcraft да си играе, да правиме босови да убиваме и най-як организатор на Dota. И на други стратегии ще си играе, Age of Empire, StarCraft. Значи страшни во какво правев, кажи го, собиранки. Дури съм плакял на 20 играча, един играч ако фали, ако няма такси, вадени от дома, да играе само да има игра. Тогава, брат, че ако имахме стриминг, такви работи, да имахме пари за камери, за чуда, ако ги има зачувано, то ако се покаже кай Ацо Вудо и кай Джамбазо, шо се играеше и кай Мирчи Елиен, кай французино доле на приземията. Французино ги имаше най-яките компютъри, шо Македония ги имала и най-яките компютъри. Забрив кому се викаше, той е първото интернет кафе. Не, второто интернет кафе дека работи. Първото е Мирчи Елиен, мой роднина, и он имаше яки компютъри, ама после долека ме викна да работам, имаше французино, не се кям ко се викаше таквото, там дава и луда плата. Али Македония, братче, имахме, ние ако снимахме YouTube, старата гарда на геймерите, то ке беше ден денеска едно от най-гледаните подкасти. Там имаше хедшот и взимания, тия билдерите со нас ги учихме да играе, кръше тастатура, бокс удара, глава, тогава се рекаше бяха големи мониторите. Глава ударение на монитор, тия големите, брат, не може да го скръше. Сега днеска да му удараш глава или да го треснеш да видим мониторите, 100% да го скръшеш, брат. Тастатура, бокс от тастатурата, сите купчини литат и ние си да собираме, тръчаме да намие газата, да ги ставиме купчини, кой е дека е, да ги наместиме. Брат, то мора да го върна в Македония. Тай гейминг мора да се върна в Македония, оваа генерация да видиш шо беше гейминг. Нема стар млад, до 200 години планирам да геймам. Чекал вие после ви отговорам за воа. Еве, другари, да ви покажем кой ме беше прашал. Ей, брат, да бе, гледаш по 12 сата на ден. Другари, тука шо пишу? 5000 видеа сум лайкнал. И това е лимито, не ми дава повече. 5000 видеа имам лайк на 5000 видеа имам гледано, другари. Тука нема watch history. Чекай, братче, ово е напунено, да видиме. Ей, тука имам много слики. Много слики имам. Нема да можем да го прикажем дека беше. Брат. Чекай да оставам на пауза, за да я найдам сликата. Другари! 6 сата и 19 минути, геймам, съм изпущил, не е още завършил дено. 9 сата и 10 минути съм average. Ке зумира ли камерата баш да видим, да тестираме. Гледайте, другари. Другите денови, одам на плажа, гости ми доваят дома. Иначе бев от 15 часа пътнав на 12, пътнав на 9. Значи 9 часа на ден, другари, баткови, 9 часа на ден изтражува. 9 часа на ден изтражувам само на YouTube. Сметайте, изтражувам исто на Google се го пролиствам, моите вебсайтови ги пролиствам от тия на автоматски има, на Twitter пролиствам, на Instagram пролиствам, значи, брат, 12 до 15 часа на ден съм активен да пролиствам за крипто. Не е да седам и да ги найдам така рандом работите, да го сванам крипто на кой левел е. И вие, я не съм с две глави, не съм нищо повече от вас. И вие, ако имате сега здраве да се пенсионирате или здраве да ви е таква работата, да може да посветите толкова внимание, уж от Сабайле, ако ги станете, пущате отма да слушате на моя вебсайт, брат, Сабайле да станувате, да не се повторам, одете Video News. Първо одете X-News, за жал мора да си исти видеята, един ке рече другар нон-стоп, брат, 80% исти видеята.
Одете, братче, Translate, пролистувате ги, гледам нови се уклучуват у коментари, одете, брат, Translate, преведува ги, прилистувате го тука, одете, братче, на видеовести и, братче, си ги пущате и си ги слушате. Ако не, активирате го преводо и си ги слушате, брат. Вие само в туалетната да си миете заби, очи, братче, додека връщате с извинение, голема нужда. Вие, братче, имате 30 минути, ще ги слушате си. Додека заемиете лице, всеки се свира 30 минути просек с извинение. Брат, 30 минути вие ги слушате едно видео. Вие на Джордж, на Криптораз, само да го слушате видеото, вие няма да ми пишете, брат, падна крипто, кюмрем или ке загинем или. Само са баяли, имате 30 минути. Додека да вземете, да сготвите, да яете, уши 30 минути. Човеци, един сад, вие вижте, ми излистате две видеа, ки изслушате и вие, другари, ки имате какво? Ки имате представа дека крипто нема да пропадне, дека Binance берзата не ви е пропаднала, дека не сме умрели, дека не сме се гинали, дека има на края на тунело има светлина, другари. Значи не се плашете. Вие ако ги гледате тия дневни вести, за то е направено. Иначе я да вземам 3 дена, да гледам, я утре ке се плашам, ке речем, леле, брат, край. Крипто умроме, загинаме. Брат, друго, додека сте у дома и се мавате, другари, врате, мора да ви повторам, на македонец мора 500 пъти да му повториш. Имаше 10 или 11 луги ми пиша, брат, нон-стоп повтораш, вземам от едната вика да гледам и стварно вика ни стана интересно. Значи 11 луги ще повторам, станало интересно и почали да гледат, брат, да читат полека, кариера на Binance профил и почнуват да читат, почнуват да улагат. Другари, значи, трябва да се повторва. Трябва да се повторва, 7 минути има. Брат, защо им правите поръки, бе, брат? Чекай само, другари, да му пишем на овай приятел, утре ке довая, утре, така ли? Окей. Бидам дома. Значи утре, другари, ке изгледа, първо кидам или ке стривам цел, ке видам нещо, ке правим. Значи утре трябва да дойде на човек да си вземе някои работите, отдоле се селия ден, трябва да си ги вземе работите, ще му остана. Другари, да не я философирам, дека беше мобето. Другари, VeChain е 12%, Render 16%, Jupiter, другари, све ви е браче на оптимизъм 11%, овия Gala, Sandbox, Axie Infinity ги забравете. Тия едино трябва да си извада тия, що се улези ако може да направи price correction. Рони нисто price correction. Другари, гледайте, Star Atlas DAO. Некой вика, брат, има апдейти, защо пая? Другари, таткото на крипто, ако падне, беше 5% паднал. 4 по 5%. Таткото на криптото, ако падне, нема имал 10. Каръци се, малери се, братче, от Star Atlas. За жал, малери се, апдейтите ги правят, баш кога, обай нейке тамо да пресече тия рейкац, нейке да пресече, политическа криза намерно прави и малери се големи овия братче от Star Atlas. Преходният месец да и беше овай апдейт, до себе ще се върнахме на 0.66 Star Atlas. Ова и DAO Policy. Ке се върнахме, затоа що преходният месец беше много по-суиден. Няма они, за жал, сега го завърши апдейто. Така да, чекай, устата ми се усуши много сборам. Другари, то е рандом видео, правям да ми се сголеме канала и плюс да ви покажам дека не е край света. Да ви подседам, те ще ми пишат поръки. Леле, брат, да купуваме или да чекаме още да падне? Брат, братя, сестри, не се чека още да падне. Имаш пари, купиш. Ако падне още, докупиш. Ако падне още, докупиш. А ако не падне? И пак чекаш. Не бидете така, брат. Имаш парички, т.е. сменил си, аз извинявам, не пари, сменил си кафе, цигари, шемата, да, имаш парички от това, защитил си, купиш си, разбираш. И без тия пари ви се фърлени на такви щетни сатанистички работи. Що ви унищуват здравето. Имате деца, брат, имате фамилии, скратете кафе, скратете кафана, скратете щетни авики. Пишечете повече, слушайте ги подкастите. Другари, аз съм ви издвоил. Значи вие ако имате биткоин 30%, етериум 30%, кардано, кици, слушаш ли, брат, откочени? Имате видео, братче, направите си го първото портфолио с тия 30%, 30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано, 10% Star Atlas DAO Polis и после наредното си ги рокайте уния другите, брат.
Изберете си кой е по 20%. Имате го видеото. Така да, другари, уключете се, фала на сите за коментарите, дека беше. 21 долара за един месец рипа, полека, значи 6000 прегледи, гледате, не е баш толкова лесно да се правят много пари. Плюс 45 сабскрайбери за един месец, фала ви. Watch time history е много мало, за жал другите моите видео 30 минути ги гледат просек по 3 минути и го изгасе, само го той го мотат да видят, че е интересно. Другари, Stormtrooper. Лук Скайуокер. Не. Да бе, Лук беше, онай беше Анакин, Скайуокер беше с отлъгата коса, тай го нямам, не може да го найдам. Другари, собирам си, колекциичката нека си я има, брат. Нека си я има колекцията. У Америка, брат, у Македония ги рече мало дете. У Америка, брат, има луги, ще са станали милионери от те такви работи. После 15-20 години. Я не да стана милионер от това, ама не е муши толкова много редки работи. Другари, то е, гасам и одам на плажата. Ви тука имате, дадете поддръжка на Борис Клипер. И повече коментари, повече споделуване. Да, чекай, ке забравив. Другари, когато се върна в Македония, беше $3000 пред 5 дена, беше $3000. Сега има някой попус, падна на 2600. Ке видам в Македония, когато дойда, може да е ово чудо. Ово чудо. Шо? Ко фидбек, бе, брат? Ово чудо. И плюс други работи, ке видим, ке се оставим. Ти отдамна не пратам. Со години више не пратам. 4 години не пратам шо е какво е ново и со Славе трябва да се оставим некоя машина, да има за Star Atlas да се играе фул, да се стрима фул. Така, другари, значи планирам да се оставям некоя машина, около $5500 изпая тази машина у Македония. У Америка изпая 5500, у Македония мислям дека е за $500 по-ефтина, ке видиме. У Македония оваа графичка е $3000. Така да, ама тука па има 10% данък, то вчера го сметав, така да, не знам, ке видиме шо какво ке биде. Можно от тука да си ги вземам сидовия делови, ке видам. От тука деловите са много по-квалитетно в Македония, то съм 200% сигурен. Тестирал съм со телефони, тестирал съм со лаптопи, 200% и с лаптоп от Македония и с лаптоп от Америка, няма допирна точка. У квалитет много по-различни се. Той е, другари, гасам се и отидов на плажата, повече коментари, повече поддръжка, не е на лошо, един ден ки ви се върне со Арно. Не постоя канал, шо луги повече ви дава безплатни информации. Здрави у Македония, ке направиме криптоакадемия за тия, шо сакат по-напредно портфолио, за тия, шо некед имате видеа, ке се продължи со видеята, ке се продължи со вебсайтовите. Не забравяйте и другия вебсайт да ми го листате и да ми го... Фала, шо не го споделувате, али кармата ке ви стигне. Вебсайто, брат, спремайте се, другари, не живеем ни веки от теория на заговор, другари. Ние не живеем веки от теория на заговор. Ние, другарчиня, после ковидо, да не ме фане алгоритъмо, значи, другари, ние живееме у тия времиня, коя шо вие требе, брат, да... тук X-News. Слаб, ще трябва да му кажем да ги сголеме тия. 30 минути, другари. Чао, приятно. Транслейт не забравяйте. Ви имате сега на сите язици, пошо ви македонски знаете си светски язици. Ви ги ставиме. Ке пролистате, другари, цътъра плюски се сголемете, ако ви трябва. Ке пролистате сите информации, на видео нюз ке пролистате. И, другари, ке бидете утек со теория на заговор, кой шо до 2035 сите ке станат реалност, другарчия. Воземяни, лажния напад. Другари, едва чекам да дойдем в Македония заедно там от Осогово да се пукаме надале по тия Project Bluebeam. Ке видите какъв вебсайт ке направим, ке видите какъв подкаст ке направим за плюс за мистерии. Много луги ме терат, над 10 000 луги ме терат. Ке видиме над 10 000 луги ме терат, ако ке направим, ке видиме колко сабскрайба ке има. Ке видиме. Чао, другари, да не философирам 30 минути. Чао, отидов и сменете си ги щетите навики за крипто, един ден. Ке видите бенефит и на здравието, и на стрес, и на депресия, и на портфолио. Чао!